Здравейте хора от YouTube. Днес това е... Ще го направя малък клип, където ще откъсваме теми просто като инсталирани. Само може ще кажа, че сега ще спра за малко да снимам, докато да развия на Pokemon Platinum. Защото нормално върви играта, аз искам малко да развием, ще направя отбора. Ще правя и малко тъй клипчета. За всеки клип ще показвам къде съм намерил пози и как изглежда. И не ме разбирате, не ме разбирате. Докато сега ще член на отбора, докато не дойде времето, ще е много никаква коsti. Аз след малко назад. Ходи. Ето един обаче се намира сеце, друга ще издържи и нещо да го обясня как го еволюират и тяло не разбират. Не ма разбират всъщност. Българ ще го съвети, аз бях кампът и кача си и да коментирайте, харесайте, абонирайте ме и до виждане.